виждала тука габана винаги да се пръска, да се пръска, да се пръска по 1000 човека. Обаче само нали сме така криво в началото на сезона. Сме малко по-малко, обаче сме само качествени хора и нещо заучено, но истинско не е важно. Количеството, а качеството, нали така, мила моя? Знам, ти можеш да го кажеш от личен опит това нещо. Нали, Джо? Нали така? Добре, а сега искам да изпея едно парче, т.е. аз няма да го пея, просто ще му се кефиме заедно. Нещо, което на мен си ми харесва е така, защото знам, че и на вас си ви харесва е така, лекичко така. Дайте да дадете, да вземем какво? Да се филмираме. Добре ли? Айде да се филмираме тази вечер в габана и после не знам какво стана. Дай, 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 дай! Няма за кога да спираме. Защото като се събираме, много се се филмираме. Няма за кога да спираме. И мен ма няма, ма има. Лево вече също не мога притеснава. И това дето е с тебе, знам кой ти го продава. Кой ти го продава? Вече не се занимавам с глупости. Кеца на кръка ми е от спонсор, брате, друг ли си? И късно знам, че има вкъщи, който ме чака. Защото? И да са фака. Да се филмираме. Живота е кратък, няма за кога да спираме. Събираме, се филмираме. Дайте да дадете, да вземем, да се филмираме. Живота е кратък, няма за кога да спираме.